това видео ревю ще ви покажем един много нестандартен телефон със съвсем ниска цена, който буквално можем да оприличим като джобна дискотека, защото има нечуван до този момент звук. Освен това, на разположение е вграден фенер. Да, фенер, не фенерче. Радио, за което не ви е нужна антена, и батерия, която работи седмица с едно зареждане. Уважаеми дами и господа, Smartphonix HX300. Нека първо погледнем какво има в кутията на телефона. Зарядно, книжки с инструкции и hands-free. Батерията е свалена, за да не се разрежда. HX300 се предлага в три цветови разновидности – черна, розова и синя. Като при всяка периферната лайсна е хромирана, а говорителят върху гърба – златен. Именно той е и едно от големите преимущества на Smartphonix HX300. До този момент не бяхме тествали телефон с толкова силен звук. Спокойно можем да оставим HX300 в голяма стая и цялата да бъде качествено озвучена. Тайната се крие в това, че Smartphonix са интегрирали огромен 40 мм активен говорител с гумирана мембрана. Най-интересното е, че този малък бюджетен телефон има две камери. Основна 8 мегапиксела и предна селфи, която, забележете, е със светкавица. HX300 има батерия с 2200 мАч заряд, който не успяхме да изразходим след седмица активна експлоатация. Ако Smartphonix HX300 е привлякал вниманието ви и искате да разберете повече подробности за него, както и актуалната му цена в момента, в който гледате това видео, можете да посетите официалният сайт на вносителя му в България – smartphonix.com.